Здравейте! Понеже всички видяхте как Венелин публично ме изложи пред много хора и в целия Фейсбук, сега просто е време аз да му върна. Взела съм един леген, ще го напълня и аз просто ще го изненадам много приятно, защото го поканих в къщи на гости. След малко трябва да дойде и ще го изненадам. Изненадата на Венелин е готова. Напълних легена. Той току-що звънна на вратата, между другото, аз още не съм излязла, навън много вали. Отивам да си скрия легена и да му отворя. И ще го изненадам. Отивам да отворя на Венелин. Ай, пич! Това си майката. Бах се държа, човек. Да. Какво става? Нищо. Гейцията мокър, като се побъркам. Супер. Топък супер. Вън се и те чехи. Обувай съм. Машко, айде, отивай целко. Ама нищо така. Айде те малко вънка. Що? Така. Не знам къде. Ще ми правиш някакъв номер, нали го пачка? Да. Айде, не знатка. Няма да е гаден, спокойно, няма да е като твоя. Много се зле, сериозно. Айде, човек, моля Какво ще ми правиш? Ако ти кажа, няма да е изненадан. Хубаво, съгласен съм. Моля, само за малко. Но много вали, човек. Ти по чатрата отиди. Аз да отидам, ти де ще вършиш. Аз ще дойда. Оле, ще да заколя, сериозно. Моля те, Вени. Моля те. Сайдо. Сайда. Супер. Идеално. Сега съм готова да му направя номера. Може да не чувате, защото наистина вънка много вали. Обаче ще виждате какъв ще е номера. Така, готова съм. Отивам да му направя изненада. Ида! Така, Вени? Какво е това? Айде. Моля! Оле, Не виждаш ли? ами не. Ама ще заколя, обещавам ти. Кой не де? Аз ти казах, че няма да е толкова гадно, колкото да изходиш. Снимаш ли ма? Може да се кажеш. Въздаш ли нещо? Не. Сигурен си? Да. Само да станеш мирно. Аз и сега идва. Спокойно. Тихо. Лъки, не дей, бе. Не дей да лаш. Оле, ужас. Що какво? Какво ще ми правиш, го Нищо. пачка? Ще унищожа! Оле, че съм връчителна! Не! Добре ли си сега? Оле! Ще го кача в Фейсбук. Айде. Сбогувай се. Майко, човек! Нормална ли си, ма? Оле! Как ще ме плеш той студентото, ма? Кажи, доволен ли си? Оле, гледай къде сложила апарата, шума. Обърни да кажа нещо, ще го върна, ама много тъпкано.